същество. Какво е миналото му? За първи път ли извършва такова деяние? Значи до сега осъждан два пъти за умишлено престъпление от общ характер, като последно това, което се явява второ, е за запалване на имущество, сграда, селскостопанска инвентар на доста сериозна стойност. Престъпление по член 330 от Наказателния кодекс, за което му е било наложено наказание лишаване от свобода условно. Казвате, има и в миналото извършени действия. Какви са те? За какво осъждане? Значи първото осъждане е за кражба. И второто е за това, което ви казах току-що. А като непълнолетен, нали? За умишлен. Какво? Ще поискате постоянното му задържане? Да. Значи целта на това производство е да се попречи за неговото укриване или извършване на другото престъпление. Какво обяснява той? Защо се обаден? Значи по същество не мога да дам извинение. След като се извърши разследване, тогава вече опасявам се това да не попречи на разкриване на обективната истина. Колко души са били на крак след подадения сигнал и какви действия са предприели в издирването? Ами, от това, което след като запознах с разпита на спасителите, най-малко около 3 човека в различни дни са излизали. И то искам да обърна внимание, че тогава метеорологичните условия бяха изключително трудни. Дъжд, мъгла, отделно горе е много труден терен, няма някакви трайни ориентири. И действително трябва да отдадем дължимото на спасители, на полицаи, на пожарни, които благодарение на усилията, които и то своевременно са осъществили, се е достигнало до разкриване на това. Адвокат Стефан Шипка ли съм? Защитник съм на предложението от страна на районна прокуратура Карлово за постоянна мярка за неотклонение задържане под стража. Кажете ни, вие като негов адвокат, за какво ще пледирате сега и какво обяснение дава той за този телефонен разговор към 112? Аз ще пледирам за неналагане от страна на районния съд най-тежката мярка за неотклонение, като следваме градацията, задържане под стража. Ще пледирам, разбира се, за парична гаранция в този случай. И ще аргументирам защо. Няма да поискам домашен арест. Няма да поискам, тъй като този човек, той психически не е добре. Реално погледнато, той е бил в психиатрия известен период от време. Има известни отклонения. Аз съм поискал и от страна на разследващият орган да бъде назначена една комплексна съдебно-психиатрична и психологична експертиза, която ще даде отговор именно точно на тези неща. Точно това се аргументирам, че аз ще поискам от моя страна парична гаранция. Тъй като той, ако бъде затворен в едно помещение и известен период от време бъде там, ще бъде в едно тежко психично състояние. Така считам аз. Неговите обяснения са, че изведнъж му е станало тъжно, тежко, той изпадал в такива състояния и преди това изпадане. Изпадане в такова състояние и предвид на това, че човека, който се грижи за него, му е казал в гората, ако има нужда от помощ или нещо, да звъни на 121. 112. На 112, извинявам се. На 112. И той е звънал на 112. И е казал тези неща, които реално погледнато, действително той го е извършил това деяние. Отправили тези изрази, че има там човек, който човек с жена, да, с чупен крак, ръка и така нататък. Извършил го това деяние. Той си признава. И между другото, той не се е укривал. След като се разбра, че полицията го издирва, той сам с помощта на човека, който се грижи за него, слезна от планината и сам доброволно се предаде. Извърши само признание, абсолютно. Разказва всичко, какво, как се е случило, как е извършил това деяние, защо го е извършил. Какво е миналото на това момче? Има не тежка съдба. Значи това момче има много тежка съдба. Той по принцип не е сирак. Има майка, но която не се грижи още за него. Той е израснал в домове. И преди около 5 години нямаше кой се грижи за него. Един добродателен човек, така да си каже, го прие в собственият си дом и се грижи за него и до настоящия момент. Той не му е работодател. Той се грижи за него. От време на време помага и така. А защо той ми е казал, че не се чувства добре, а вместо това е казал, че има изгубени туристи? Миналото, това е самото деяние. Той е подал неверен сигнал. А защо го е подал самия, той не може да отговори. Казва, просто нещо ме беше стегнало и в главата не се чувствах добре. Какви са обвиненията, които са повдигнати срещу него сега? Ами, това е обвинението, подава неверен сигнал на 112, подал, с което действително спор няма за това, че 30 човека или около 30 човека 3 дни да.
са извършили определени действия в планината, в лоши атмосферни условия, ресурси е хвърлен. Телефона негов ли е? Значи телефона му е бил даден от този човек, като излезе в планината. Да. С този телефон да поддържа някаква връзка, ако евентуално нещо се наложи. Да. Ако се наложи, значи. Добре. И той му е казал, ако нямаш връзка с мен или имаш нужда от помощ, ще звъниш на 112. И той е звънал 112 и подал неверна информация. Друг път звънял ли е така? Не, никога. Никога не е звънял. Желаеш ли да бъдат изключени камерите? Да. Нека да се видим, да давате.